толкова работи си спомням и дали има друга опера в България, каквато радост да е съществувала както в Русинската опера. Тук се изпълни една голяма любов, едно голямо желание на града да имат оперен театър. Те са русинци, много се гордееха с операта. Много. Много хубаво беше. И аз просто с такова вълнение си спомням за това време. Това беше абсолютно назрала необходимост да има опера. Беше запален един нов факел на нова духовна потребност за града. Няколко души, русенци, решават в 49-та година, като малко по-рано, 48-та година, след като вече в Русия има оркестър, да направят и опера. Тяхната работа е била много трудна, защото от много хора е зависело създаването на операта. Тези хора са били Стефан Георгиев, Димитър Сакакушев, Стефка Мусева, доктор Белчев, Атанас Семизов. Поддръжка намериха в Общинския народен съвет в лицето на кмета тогава Александър Ковачев и заместник кмета Димитър Крумов. В София също са лобирали много за Русе известни музиканти. Константин Попов, челиста, професор Константин. Райна Михайлова, певицата, професор Петко Стайнов и композитора Георги Димитров. Тази дейност започва някъде 4 февруари. Така е записано в книгите на моя баща. След като получават от София разрешение, започват да мислят как ще се субсидира операта. И тогава вече истинската апостолска дейност на този комитет, защото голяма помощ финансова са оказали тогавашните индустриалци на града. Започнахме с конкурсното начало. През месец февруари дойдоха трима деятели на оперното дело от русинската културна общественост да искат от музикалната академия, да искат певци за новосформиралата си опера. Те се отнесоха първо към моя професор Георги Златев Черкин, който е русенец. И аз бях 4-та година студентка. Той ме посъветва да се явя на този конкурс. В София се явяват малко хора. Това са били Брилянта Кеворкян, Кирил Кръстев, Тодор Маринчевски, Величка Кирова. Тук в Русе, като започват, като се провеждат изпитите за хористи, състава се попълва. С Вера Важарова, Дани Закарпова, Никола Николов. От 1 март аз получих назначение като артист в Русинската опера. Трябва да завърша годината, семестър и с изпити си всичко. И на 20 юли, 49-та година, пристигнах за първите репетиции по Русе. В Русе тогава беше знойно лято. Есента беше дъждовна и студена, а зимата мразовита. Приехаме тук, се запознах с всички колеги, за първ път ги виждах. И това беше един млад състав. Оркестърът беше също сформиран от 50 души. Той обслужваше едновременно и симфоничния оркестър, и операта. Основното беше, че целият този състав се крепеше на един ентусиазъм. Бих казал гол ентусиазъм, защото тогава нито имаше много, как да ви кажа, познание. Имаше талантливи хора много, но никой от тях не беше ходил вънка да учи. Или даже оркестъра, например, бяхме вишисти, обаче с други специалности. Адвокати, това, юристи, финансисти, имаше ми жена, с агрономи, всеки. Но музикално образование имаше 5-6 души само. Даже и толкова нямаме. И въпреки това бяхме един чудесен оркестър. Естествено, Константин Илиев, тогава млад, нали, го назначават да бъде едновременно диригент на операта и на симфоничния оркестър. И решават да си постави Травиата. Като за режисьор
Ти извикват от София Драган Кърджи, професор Драган Кърджиев. Започнахме сериозните репетиции от 1 август. И пред нас се яви Драган Кърджиев, режисьора. Човек с извисена духовна нагласа. Той беше завършил на Запад и носеше атмосферата и духа на тогавашните естетически възгледи на Запада. Беше надхвърлил вече 50-те години. Проявяваше се много усилено като публицист и беше един човек, който респектираше действително със своите естетически възгледи и с професионални си критерии. Той започна първо, като знаеше, че ние сме такъв самодеен колектив. Хористите бяха изцяло самодеени. Образованите солисти бяхме съвсем малко. И той започна първо с пластични упражнения. Просто да учи всички хористи и солисти на сценична походка. Може би така 10-12 дена се занимавахме само с това. И след това започна истинската му режисьорска работа. Диригент беше Константин Ириев. Той се беше завърнал от едногодишната специализация в Прага. Той също носеше така духа на Запада. Художник беше Асен Попов. На него се отпуснаха оскъдни средства за декора на това на сцената. Сцената беше малка. Трябваше да играем в стария театър, така нареченото доходно здание. И той трябваше с тези оскъдни средства, с толкова малко пари, да приспособи тази малка сцена с тия малки размери и да предаде живота в парижките салони през миналия век. Ръководителите решиха, че трябва да се направят 5 спектакъла предпремиерни, за да можем да овладеем сценичната обстановка с тези костюми, с тези декори и да се ориентираме с акустичните условия на залата. И дойде деня на премиерата. Билетите не се продаваха, дойдоха само гости. Може би за невярване, че цял влак от София пристигна с гости, културни дейци, правителствени членове и цялата културна общественост около Труса се претече. Между тях личеше режисьора Сакавин. И той беше много авторитетна личност по него време. Правих постановки в Софийската опера. И много други поети, писатели, много други културни дейци от цялата страна и София. Трябва да ви кажа, че бехме сигурни в това, което знаехме и бехме научили. Нямаше страх, нямаше стеснение в колектива. Убедено мога да го кажа това нещо. Но имаше едно творческо вълнение. И една амбиция у нас да покажем на тези всички в залата, че трябва да ни приемат не с чувство на снисхождение, че сме млад и неопитен театър, а с по достоинство, че вече можем да бъдем един професионален театър. И за това нещо не успяхме. Преди 27 ноември имаше един спектакъл, как така наречения предпремиерен спектакъл, в който участва Елисавета Йовович, тогава наша една добра и педагожка, и все още изпълнителка на ролята на Виолета, на ролята на Чочо Сан. Така че аз бях фактически третата изпълнителка на тази роля и моето включване в операта беше много инцидентно, много случайно. Аз поначало не бях разпределена. Ръководството, имайки предвид моите 20 години, реши, че аз няма да се справя с ролята и че трябва да порасна малко, за да мога да я пея и да я направя. Но случайността ми помогна в този смисъл, ми даде шанса да покажа пред професор Драган Кърджиев моите тогавашни възможности. Това беше 49-та година. Там под ръководството на нашият голям диригент Константин Илиев, на нашият наистина голям режисьор Кърджиев, аз подготвих Жермон от операта Травиата и за пръв път на 8 ноември като показен спектакъл, тъй като те бяха няколко показни спектакли, но на 8 показен спектакъл, първият, аз излезах в операта Травиата да пея Жермон. Това беше върховно усилие и върховен триумф. Аз, знаете, че съм основателка на операта, на Русенската опера.
И имам 45 роли. Малки и големи. Всички оперети съм играла. Играла съм Продадена невеста. Бухеми работихме с Харимишев. И всичко беше така ентусиазирано. С такова удоволствие ходихме на работа, че аз просто чаках да съмни, за да отида на работа. Аз постъпих в Русенската опера като евиса за хориска. Обаче те ме приеха условно за една година да работя с госпожа Йович за солистка. И действително след една година аз излязах Джилда в Риголето. Са тройката Пенка Маринова, Кирил Кръстев и Николай Завко. Това беше тройката, която беше в основата на всичките така по-големи спектакли. Един баритон чудесен, лиричен баритон, какъвто тембър мисля, че в момента нямаме. Николай Завко също един чудесен самороден певец. Той не беше и учил нещо много, но с един разкошен глас. И Пенка Маринова, която беше един роден музикант и най-важното голяма актриса. Ние в началото не усетихме колко много сме сплутени. Защото така се получи, че във всяка опера има баритон, сопран и тенор. И така изведнъж се оказа, че ние почти във всяка постановка сме тримата. Така привикнахме един с друг, така се сплутихме и изглежда, че хората край нас са го забелязали по-рано, отколкото ние го констатирахме. Изведнъж ни нарекоха тройката. Ние просто творяхме един чрез друг. Имах в лицето на Кирил Кръстев един Риголето, който ме укрилеше. Thank you.
първите диригенти, които бяха в Русенската опера, това са Константин Илиев и Добрин Петков след него. Това са хора от световна класа, които работиха с жар, дадоха всичко от себе си и ние бяхме попивателни. С Добрин Петков репетираме отвличане от сарая. Черна репетиция, нали, мизансценна, на която се чертаеше. Още не беше задължително да бъде да присъства диригента. Обаче той присъстваше на всички репетиции. Като че ли сега го виждам седнал на малката на стола, малка кръгла масочка и от време на време, защото ние отиваме до печката, пак се връщаме. Той не мърда от мястото, така прави. И пак почва да дирижира. Пак духа се в ръцете и пак почва. На сцената купчинки сняг. Купчинки сняг. Обаче не се прекъсва репетиция. Не. Да каже студено, другаре, тогава беше другаре, нали? Отивайте си вкъщи, не мога да се репетира. Няма такова нещо. Това е дневника на първия солист тенор в Русенската опера, Стефан Георгиев, с прозвището Хернани. Отначало в Травиата той е пеел, изпълнява партията на Гастон. Да. По-късно вече започва като Алфред и си е водил много стриктно дневник за всички спектакли, в които той е участвал. Това е много любопитно и много... Мен просто ме впечатли. С финанси съм се занимавала цял живот, но тъй като аз съм влюбена в операта и се постарах да прибера колкото може повече материали, за да могат да се запомнят, нали, след времена, когато няма да не има тук. И по години, по 10 години, по 10 сезона, материалите за дадена постановка на сезон, с постановъчните екипи, с снимки, програми, рекламни материали, съм се постарала и съм ги прибирала. Това е от първия преглед на оперните театри в София. О, 51-а година. Да, 51-а година, когато Русенска опера за първи път се явява. И това, и това са изказванията. Протоколи, вижте, протоколи от изказванията. Това е много ценно. И то ми е подарък. От кого? Ами, подарък ми е от тъй наречения Фалан. Коста Каназиев беше обединителната фигура в операта. В смисъл такъв артистичен секретар, какъвто едва ли друга опера имала. Един човек, който владееше перфектно немски, тъй като е работил в Германия, с необичайно чувство за хумор, пълен като един Фалстав, червендалест, който умееше така да балансира нещата в операта и да създава работа на всички, на всички артисти, че нямаше никакви такива недоразумения и конфликти. И създаваше една ведра, умееше да посреща гости. Беше цар в тия работи. Изобщо той наложи така един европейски такъв стил в операта, като секретар. В 54-та година Русенската опера беше поканена в София. Играхме в музикалния театър, два спектакла. Ловци на бисери, където аз играх Лейла в един спектакъл. При много голяма публика, много публика. Просто навън фоайето искат хората да влезат, няма къде да влезат. Пълно беше фоайето. И навънка, като излизахме, просто напрегръщаха, идваха хора да напоздравяват и напрегръщат и ни целуват. Имахме един прекрасен директор. Това е Чендов. Георги Чендов, който най-дълги години беше в операта, може би 14 или 15 години. При него операта беше във възход. Той съчетаваше изумителна находчивост. Той просто подушваше кой може и кой не може.
Той беше заобиколен от можещи хора. Той ги измъкваше от не знам от кои кътчета на България, за да ги докара. Така докара Евгений Немиров. А така докара Асен Манолов. Така докара Павел Стоицев. Той имаше слабост към балета. И по него време направихме страхотни балетни постановки. Но един човек с много широк поглед, нямаше някакво такова висше образование, но с доста голяма обща култура. И най-важното толкова се отдаде на операта, че той просто плащаше глобите за такива, за негови такива инициативи, които не бяха в съответствие с наложената отгоре репертуарна политика. До 70-та година, когато беше разцвета на операта, ние направихме, да речем, от съветска драматургия в бурята направихме на Хренеков. Направихме по-късно Катерина Измайлова на Шестакович. Направихме за поставата воденица на маестро Атанасов. Почти целия репертуар изиграхме за направ шеф Аджиев. Йо, Бенна и Майстори минаха тук. Антигона 40 на Пипков. Калян, който след това съсетиха да го направят софийската опера. Той беше замръзен толкова години, беше игра. А от по-интересни заглавия Джоконда, например, на Пункиери, която не се играеше у нас. Аида и на Кармен от румънският такова режисьор Йон Ранзеско, който беше една голяма фигура от Букурещ дойде. Ромео Райчев е наистина, трябва да се отбележи неговото име, защото той до последния си дъх работи за операта. И работи с желание. Той работи с голямо желание. И направи редица хубави спектакли. Разбираше от пеене, разбираше от певци. Мисля, че на него и на Чендов се дължи връзката с румънска, с букурешката опера. Ромео има много постановки. И все пак, ако трябва да бъдат споменати връхните му творчески постижения, бих посочил образцовите музикални реализации на Травията, Риголето, Трубадур и Аида от Верди, Мадам Бътерфлай и Бохеми от Пучини, Джоконда от Пункиери, Сивилският бръснар на Русини, Любовен елексир и Лучия Дила Мермур, Доницети, Селска чест, Маскани, Палячо, Леон Кавало, Андре Шини, Джордано, Княз Иго на Бородин, Дама Пика, Мазепа, Евгений Онегин, Чайковски. Пред искам да кажа, че от първия ден на трудовия ми стаж до деня на пенсионирането ми, а това са цели 35 години, без 4 месеца, аз работих в балетния колектив на Русенската опера. Много се гордея с това и го смятам за едно от достоинствата в моя житейски и професионален път. През всичките тези години бях свидетел и пряк участник в всички онези спектакли, самостоятелни балетни, балети към опери, които бяха едно стъпало в професионалното израстване на русенския балет. Бяха празници за публиката, бяха художествени достоинства от национален мащаб.
просто се чувства морално задължена да спомена първата си учителка по балет, госпожа Перци Богатинова, не защото е моя първа учителка, защото всъщност тя е основателката на първата балетна школа в Русе, от която в последствие се роди ядрото на русинския професионален балет. Заедно с мене тогава започнаха Стоянка Кондева, Люба Кондева, Бисерка Попова, Живка Ангелова, Димо Врубел. Всяко изброяване носи риск да пропусна някого, но аз много искам да спомена и непременно трябва да спомена неповторимия и до ден днешен изключителен български балет майстор Асен Манолов, който дълги години работи в нашия балет и с чието име са свързани едни от най-големите постижения на русинския балет. Сварих, така да се каже, златните години на русинския балет, като беше в един голям възход. 31 години от живота на русинската опера са и мои. Балет майстор Асен Манолов в София ни събра, така че когато трябваше да ни разпределят след завършване на училището, момичетата, тогава бяха момичета, от първите три випуска, ние написахме Русе, 12 момичета дойдохме в балетния състав тук. Колегите ни приеха много радушно, много сърдечно. Всячески се мъчиха да ни помогнат, защото макар, че ние имахме професионалната подготовка в училището, нямахме практиката на сцената, а те можеха и знаеха какво да ни кажат и на какво да ни научат. Освен това, тук намерихме една много отзивчива, много искрена публика, която ни обграждаше с много внимание и беше неуморна, защото идваше на всички спектакли, даже на едно заглавие, за да види различните състави. Започнахме с Манолов с едно доста голямо класическо заглавие «Лебедово езеро», «Лешникотрошачката», с «Лешникотрошачката» в София на конкурс като фестивал нещо беше на балетите. Беше отбелязано участието и постановката на русинския балет. След това направи Манолов «Хайдушка песен», «Нова Одисея», «Мадарски конник». По-нататък работихме с много балет майстори. Петър Луканов, един дълъг период, в който той експериментира върху съвременна хореография и направи доста интересни неща, като «Блудния син», «Един американец в Париж». След това Асен Гаврилов направи един великолепен «Бачарайски фонтан». Със собствени сили изнасяхме спектаклите, верно, канехме гастроли, но то беше така за среща просто с други изпълнители, а не понеже нямаше кой да танцува. Павел Стоицев, това действително беше един човек, който ни даде много научене на, така се каже, на световен балет. Димо Врубел, след това вече почнаха да идват Боби Ковачев, който аз много цена също за мен. Той също е нещо самобитно и нещо велико за мен. Дойде Маргарита Арнудова, която направи «Пепеляшка», «Дон Жуан». Работили сме с Асен Гаврилов, с Павлина Иванова, след това с Хикмет Мехмедов, доста постановки направи тук и едно раздвижване стана, когато той покани млади балетмайстори от България, направи среща на младите балетмайстори в България, като те поставиха своите номера с хора от състава на русинския балет. Интересно беше и представянето на репетицията. Това беше един експеримент. Той беше много спорен. Аз изпомням един художествен съвет, който продължи до 1:30 през нощта, защото някои се дразнеха от кръста. Но успяхме да се пребориме благодарение на господин Карталов, който фактически донесе този спектакъл. Така, предложи той да се направи и Антон Фодор от Унгария дойде и го направи.
След като станах лауреат на фестивала в София, след една голяма подготовка с моя професор, който с никого няма да го заменя до края на кариерата си, Христо Бръмбаров, аз дойдох от Пловдивската опера, тук ме взе Коста Крушевенски. Той беше голям меценат. Той беше просто, като че ли вървеше с години на среща. Може би прави един своеобразен рекорд. Защото съм от сопраните, които вече пеят на 29 години. Заварих един театър в истинския смисъл на думата. Още от вратата, още от афиша. Както казват, един театър започва още от афиша. Заварих един театър пълно комплектуван с 5-6 тенори, с сопрани, мецосопрани. Просто нямаше характерни роли, малки роли. Просто всичко. Режисьор Стефан Трифонов, главен диригент Румео Райчев, Коста Крушовенски, директор. Един директор, който се интересуваше от всеки, от всяка бурмичка на театъра. Самата публика в Русе създава певците, създава операта. Тя е една компетентна публика. Публика, която разбира, не само разбира, а просто желае да погълне това изкуство. Аз съм от края на 67-ма година тук, пристигнах от Пловдивската опера, където съм раждана в този град. И разбира се, като пловдивчанка, така имах вече едно национално чувство, че Пловдивската опера е най-добрата в страната ни. Но каква беше голямата ми изненада и щастието, че съм влезнала в този театър. Това са вече 32 години, в които аз безотказно работя. Тогава се правеше Отело с Йон Ранзеско и Лауп като художник. И един изключителен състав, който аз казах на себе си, казах, това не може да бъде в България. Това е световно изпълнение. И наистина Отело мина на много, много високо. Диригента беше Румео Райчев. Много интензивно си работеше, да не говорим за Стефан Трифонов като режисьор на този театър. Аврам Георгиев, лека му пръст. Той пък един изключителен майстор на модерната режисура. Но всичко се правеше изключително на базата на едно творческо настроение. Работата беше много голяма. По 4 постановки, по 5 постановки сме правили на сезон. А освен това, до края на сезона ни трябваше да изпълним по план по 120-130 спектакъла. И в този период започна да се поставят вече, да нараства репертуара. Той се разшири като численост, а освен това и жанрово се разшири. Започнахме да посягаме на класическите оперети, на детските опери и с това нещо се предизвик и се стимулира зрителски интерес на деца, на учащи се, на студенти. Не помогут. Га. Не мила, искам дома, искам дома, дома. Не мила, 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 не м
С мен много работеше професор Парашкев Хаджиев. Може би аз се смятам за един от добрите изпълнители на неговите опери. Особено за аз с българско произведение, което това беше куриоз, можах да се наложа на млади оперни певци да вземат двете големи награди. Тогава аз спях две български произведения, Лето 893 и Албена. И по мнението на професор Хаджиев, той дори ми каза, след като взе ти майсторство за куцара, трябва да знае, че си най-добрия. Пяла съм всичко от съвременни автори, през детски опери, мюзикали, оперети, съвременен репертуар, класически роли, като, как да ви кажа, аз просто не мога да ги изброя. Маргарита, Гуно, Марженка, Сузана, Деспина, Мими, Микаела, Мюзет, Фрау Флут. И сега тази последната ми роля е Донна Елвира, Дон Джованни. С удоволствие си спомням за един много рано отишъл се по нелеп начин мой колега Неделчо Деянов, който беше един много добър певец и актьор и много добър колега. Спомням си за Косио Лунгов, с когото пък сме правили оперетните. Кунка Кузманова, Пенка Дилова, с нея сме играли много. Пенка Дилова, това е едно злато за България. Това беше глас, който рядко се ражда. Русенската народна опера представи за първи път у нас детската опера приказка «Момчето Великан» от Тихон Хренников. Участваха Митова, Кузманова, Дилова, Анастасов, Маников, Добрев, Илиев, Деянов, Крондев, Георгиев, Григоров и други. Имах щастието да свържа любовта си към изкуството и личното си пристрастие към музикалното изкуство с предложението да бъда назначен за главен художествен ръководител и директор на Русенската опера. Аз съм шестия пореден директор на операта в продължение на 8 творчески сезона. И не протоколно, а искрено към моите предшественици ръководители на операта съм се отнасял с чувство на уважение за техните заслуги и приноси в развитието на института. Диригентската колегия на Русенската опера в този период се оглавяваше от авторитетния Ромео Райчев и включваше вече утвърдилите се с високите си художествени постижения по-млади негови колеги Иван Филип и Веселин Байчев. На тях и на прекрасните хормайстори Томина Сидова и Христо Стоев, на отличния хор и оркестър, балетен състав, технически служби и ателета, се дължат постигнатите високи художествени постижения през този период. В програмата се включваха 20 до 26 музикално-сценични творби. За поддържането на тези заглавия се полагаха изключителни грижи. Постоянно се следеше за нивото, художественото ниво и състоянието на продукцията. И когато се налагаше, се провеждаха повторни репетиции, за да могат да се покажат в най-високо художествено ниво.
дай Боже, и новата постановка на Дон Жуан да бъде така началото на възраждането на русенската опера. Не мога да повярвам, че операта ще бъде ликвидирана. Няма русенска общественост, която да застане на крака и да се защити операта. Ах, ти бе честни, особна среща, не аз с тебе, не ще се пиеш много, да се спаси, жаре на мой подхожа. Дон Жуан на Великия Моцарт. И това е най-достойното отбелязване и най-достойният начин на тази годишнина, която даже и в човешкия живот не е чак толкова голяма, но е много сериозна и дава възможност човек да се огледа назад и да види какво в този театър се е вършило в тези 50 години. Един юбилей и едно летоброене на един институт не започва от днес и от тези, които днес са в института. Той е започнал преди 50 години с всички от тези десетки и стотици всеотдайни и честни труженици, които носиха в сърцето си делото на русенската опера. Оперното изкуство, за да може да се задържи при тези условия, то трябва да бъде на много голяма висота, за да може да привлече вече зрителски интерес. Не може вече една посредственост да привлича и да стимулира публиката. Дай Боже в бъдеще да не се чувстват излишни и отритнати хората на изкуството. Thank you.